Отново стрелба посред бял ден в България. Избягал затворник днес, отвлече такси и стреля по полицай в Силистра. 41-годишният Димитър Братанов Кокала се укрива в къща в Силистра, но по-късно се предаде сам на полицията. Още за инцидента от кореспондентът ни Любомир Добрев. Случката се разиграва по обяд близо до центъра на Силистра. Полицейският патрул разпознава в Димитър Братанов затворника, който преди месец избягва при преместването си от затвора в Белене във Варна. Когато са тръгнали да установяват самоличността му, той е побегнал и е бил въоръжен, като е отвлякал такси с шофьора на таксито. Полицаите го гонили вече на тая улица, тук го успели да го спрат таксито и той изкача от таксито, продължава пак да стреля и се крие в къщата. Първоначално полицията смяташе, че затворникът е взел заложник, но по-късно стана ясно, че е бил сам. Не, за заложник не говорим. Не, жената е била в долната част на къщата, не става про заложник. Възрастната жена, в чиято къща се укрил затворникът, още не можеше да дойде на себе си. Точно тук и портата отворена. Айде, сега тук те стига си говорим. Моля съм, ако обичате. Смятам се не разум. Според прокуратурата, Димитър Братанов е бил осъден за грабеж на 4 години, но инак присъдите му са около 10. Братанов се е предал сам на полицията. В него са намерени 2 пистолета, като от единия е стреляно. Забиете новините от Силистра, аз съм Любомир Добрев.